20 гласа за и 4 против избира Иван Стоименов Гешев заместник на главния прокурор при Върховна касационна прокуратура за главен прокурор на Република България. Ще се купуват магистрати, политици, журналисти за информация, за очернене, за лобиране. Към момента продължавам 99%, дори някой да ме предложи да не участвам в това състезание, което се очертава изключително мръсно и кално. И като се търкаляш кълта, няма как да не се отцапаш. Аз не искам се търкалям, ако някой не иска да се търкаля. Присъствието на господин Гешев сред нас предизвиква сериозни безпокойства. Нека чуем и за апартамент гейт и за други скандали във времето, когато сте бил заместник главен прокурор, като недосегаемите. Кажете и за това как сте избран на поста главен прокурор на фона на бурни протести на гражданите срещу вашата кандидатура. Самото ваше присъствие сред нас буди безпокойство. Понеже стана въпрос, но това по-скоро е констатация как съм избран като главен прокурор, това едва ли интересува Европейския парламент толкова. Така че това е как съм избран. Да, имаше протести. Казаха масови, доколкото чух. Не бих могъл да се съглася с тази теза. По отношение на господин Борисов, не споделям виждането на, да ги наречем, десните екстремисти, че законодателната, изпълнителната и съдебната власт трябва да са разделени. Вие може би сте една от най-обсъжданите личности от вчера до днес. Протести, акция в президентството и реплики вън мафията от прокуратурата от страна на президента. Има ли мафия в прокуратурата? Президентът явно нещо се объркал. Мафията във всички държави е в политиката. И най-сериозната мафия е политическата мафия. Безпрецедентна акция имаше в президентството, имаше арести. Това планирано ли е? Реваншизъм по някакъв начин от ваша страна? Какви са доказателствата? Реваншизъм. Не мога да разбера въпроса, но да, ако говорим за... Това идва само часове след като стана ясно, че той поиска сваляне на охраната от почетния председател на ДПС Ахмед Доган и от депутата Делян Пеевски и веднага на следващия ден вие предприехте тези действия.